пътя? Пътя е тук. А? Я сега да видим кой ще издържи. Аз срещу него не бих карал. Сме карали много пъти по състезания. Като излезеш пред объркаш трасето и се връщаш назад. Патрик, имаш много възможност назад да си пипеш седалката. Няма страшно. Тук искате ли да минем? Да. Нямаме друга опция. Тук става все по-сериозно. Спира на праговете. С плече вече е цялото трасе. Трябваше един трактор да организира тук. Да го говори, моля ти се. Нали знаеш, колкото ти е по-подготвен джипа, трактора по-далече отива. За да те изтегли. Широкичко тук обаче. Да, широко. Само че ти си без колан, затова пищи. Чакай. Бая има. То е много гадно това. Това се отводнява цялата Витоша от тук. Отстрани изглежда се едно е елементарно, ама въобще не е елементарно. Сериозно си е трасето. Трасето е направо сериозно. Няма да го пуснем. Малко опит на състезание да се почувстват. Хората малко да пръска крал. Въобще не усети, нали?